Брото, приятели, добре дошли в новото видео, че да ви кажа, много ми липсваше да снимам, много ми липсваше да си говоря сам с камерата и затова днес просто решихме да направим един ден с нас. То не знам също един ли ще видим как ще, но като цяло искаме да снимаме. Да, най-вероятно да. Но искаме да ви снимаме какво ще правим, къде ще ходим, защото днес ще направим нещо много специално за нас. Не знам ако сте разбрали, може би сме си много близки тримата братя, в момента третия брат малко е подчехал. Малко е! Но, не, шегувам се, да. Човекът е напред във времето, ние не мога да го стигнем назад да бягаме. По-точно е да бяга назад. Така де. И днес ще пътуваме към Пловдив да го видим, да имаме малко време, искаме да ви снимаме това преживяване. И сега какви се задачи, ще отиваме и свършим малко работа по центъра. Правим фен среща, сега ще разставяме малко фотография. След това в църква имаме едно събиране и там ще свирим, помагаме с палението, може оттам да пуснем някакви кадри, но веднага след това тръгваме към Пловдив, така че там всъщност ще си поговорим в колата малко. Подготвили сме въпроси, много готини и ще си пообщуваме така. Така че стойте в очакване, защото днесния влог ще бъде много готин, много учил, много разпускащ, така че оставете по един лайк, абонирайте се за канала, пишете на коментарче как се, какво се случва с вас и така. Нещо да кажем. Закриваме. Средата на нашия център, град пътя. Ние не се оплакваме, но хората ми се оплакат на мене. Явно аз съм заместник, председател тук. Жената минава, не знам луда ли е какво и вика: оправете си пътя, бе! Щях да падна тука! Оправете го! И аз нямаше какво да кажа. Нямаш какво да си кажа, виж, то дупки по средата на центъра. Сега, Троян е много хубав град, много красив. Извинявам се ако нашите кметица гледат този влог, ама оставете един лайк, за да съберем малко парички и да оправим центъра. Иначе Троян си е много красив, вижте дървета, ау, птичките пеят, слушайте. О, да. Много красиво. Това е най-красивото в град Троян. Тая гледка. Аз хубаво ви казах, че ще снимам, ама не снимах. Нищо де. Не, човек. Забравих да снимам. Сега отиваме да зареждам самолета и газ към Пловдив, майна. Аз съм от Пловдив, майна! Приятелката ми иска да я докарам на някое скъпо място и аз я докарах на бензостанцията. В момента вече сме тръгнали по пеклемето, отиваме да се видим с нашия брат Мишо, който наистина много ни липсва. Как пък много? Липсва ни. Отиваме да го видим. Вярвам, че имаме много добро време. Ще споделим приятни мигове и моменти. Ето го. Как беше оня, бе? Ай, шофьорчето, как му викаха? Само какво говориш? Имаш един лап и забравих го, ти ще го кътнеш, така, приятели, тръгнали сме, по-късно. Фончета реката, Фончета реката, ето го, бе. Дано съм снимал добре, че аз малко... Той е принцип актьор. Да, той не снима, той не го снима. Да, абсолютно. Ама уча го и той да снима, защото и аз ставам актьор. Абсолютно, аз го уча да е актьор, да. Ми хора, качихме тук, малко наглед спряхме да ви почерпим. Вижте какво случва просто. България е уникална. Ето го звяра. 20 minutes later. Да, по-добре да обърна. Его братлето, гледай какъв филмар е. Специално ми е запазил паркинг място. Виждете, господин, лепта ми, ходиш на къде? Качваме се в Мишо колата. Ние сега в нашия клас слушахме ини, нещо, рап, това. Качваме се при Мишо. Той е нашия, слуша Бетовен! Откак съм на 16 искам 4 по 4. Обичам да се трудя, нямам други добродетели. Откак на 17 на готовото съм ръща след първите 1000 лева. Първо вече сме заедно, тук тримата. Сега ще ходим да хапнем някъде. Ще ви плана към кафе, но важно да сме тримата, защото това е най-яко. То трябва всички да сме през едно. Не позволява да сме всички в едно. То няма място буквално. Два пъти с теб влязох, че да се прибяват. Много хора казват, че когато се ожени, спира се обличаш готино. Това сега ще докаже, че не е така. Ето нашия брат е жив пример. Нека да рейтим аутфита. Обувките, братле. Подарък от жената, брат. Панталона. На жената. Тебе. Панелката. Твоята е. Грейката.
И пак е твоето. Вратовръзката? Купих я от втората, брат. Риската? Не го е. Очилата? Очилата са ми подарък, брат. От мен за мен за рождение. Добре, шапката? Шапката си я купих, брат. Часовника, И аз. брат. Часовника, я. Часовника, брат, вече не нося часовници. Верно ли? Защо? Добре, общо взето, целият outfit колко струва? Не мога ти кажа колко струва, брат, защото те половината дрехи не са мои. Под найем са. Под найем са. Вижте тия чайки в Пловдив, бе, брат. Нали имаме... Да не си. Морската едната градина. имаше нещо... Е, тая чайка. Окей, сега ще ретваме на руско аутфита. Обувките, братле. 50 ля. Панталона. 2 години миришат направо ужас. Панталона. Панталонът от втората употреба, брат. Фанелката. Панелката, тя от втората употреба. Якито. Яките долу от втората употреба. Чантата. Май да, подарък е. Така, пълна ли е, пълна ли е? Брат, фани. Леко. Така, дами и госпожа, Значи тук работата е много сериозна. Няма да говоря в цени, защото нито евро, нито левове ще стигнат. обувките, брат. Nike Original. Оригинал. Дънките. Drill Джинс, Tech- джинс. Drill Tech Jeans means. Окей, Fleece, това е на италиански. окей. Фанелката Old Money. От мани. Няма да казвам другата дума, вие знаете. Old Money. Милиардер. Тениската, тениска. Няма да се събличам, Ау, но няма. вие знаете. Брат, горе ще сте много макефи, откъде е? Гореща на брат ми. На кой брат? Познавам. Брат, зад камерата. Добре. Джобовете, чакай. Стига, брат, много екранно, брат. Пускам камерата, той каза да я пусна. Искам да се оплача, понеже до туалетна отидох даже. Не съм се срал, това са вече други подробности. Защо, брат? Защо като някой кай засраса ми се досира. Положението е много стабилно. Харесайте видео, защото... Това е господин Дришман. Харесайте видео, защото вижте какви жертви ще направи момчето. Стиска... Защото... Аз за това съм си взел по такива широки панталони, брат. Да ги пуска е така, оп! Стиска зъби, стиска бузи. Всички чакаме жена му. Трябва мъже, чакаме една жена. Винаги е било така, брат. Мъжете винаги се чакали жена. О, ясно, трябва да сте джентълмени да не се оплаквате. Защото една жена има нужда от време. И ако ти ни даваш време, някой друг ще вземе да й го даде. Време не е друго. Като идва, чайката идва. Бързо. Сега му дойде и ни изостави. Сега ходи само до нея. Предател, какво да ви кажа? Какъв е живота? Аз сме в магазина. Еми ще се избира чантичка, дамска чанта да се държи вътре. Гримовете, брат. Гримовете. Искам да кажете, ходи ли му, не му ли ходи? Прилича ли на Old Money Milliardaire? Yes. Yes or no? Yes или да? Ще взема, брат. Взимай я, брат. Само че взема това, че друг това няма цена, брат. Няма да ме излагат. Нищо, тук съм едно за първи път съм в Пловдив, да съм му дете и решил да ме разкара в някакъв магазин. Показва ми играчки, разни дрехи. Кажи му, мъжки, какво те женски. интересува? Обаче аз съм гладен и почвам да се вбесявам. Не се струва, че съм голоден. Добре. Приятелиха са, приятелиха са, Мишо каза, че ходи да ни заведе да дадем. Някаква жена ми каза, не е разрешено да си води тук хората. Тя дори не работи в магазина, просто някаква рандом. Тя дори не влезе в Да, камера. дори аз не знам, че го казваме, ние се разминаваме, чух нещо, някакво мърмърене и Мишо ми вика, не се базика с мене. И аз искам какво и било жената е казала, не да, че му така да си имате хора. Тя знае, че ще имам прави известно, че ако се вие моя кадър трябва да ми плати, бе. Вижте какви нокторизачки има тук, да стои си маним пръстите, човек. Ако съм научил, брат. Да, брат, покажи ми. Ма чакай, първо, нека да има едно интро. You know you love me, I know you care. Just shout whenever, and I'll be there. You want my love. Всички кадри са... Тук става въпрос за шегите, които отправяме към Жуче, Чехова и така нататък. И гледаме, когато се шегуваме, всички да се забавляваме, а не само нас да не е смешно, защото това е смисъл на шегата. Всички да се засмеят. Всички кадри са изцензирани нарочно и са извадени извън контекст. Да, бе. Така че да стигаме, така че да знаете, ние се шегуваме с него. Наистина Вижте говорим. ми реакцията. Наистина говорим с жена си, ама аз карам нещата извън контекст, просто да стане забавно. Така че да не си мислите, че бракът е нещо лошо, ама да, вижте как се обяснява.
Понеже по-рано в колата с Руско си говорихме и на вас ви казахме, че сме си избрали няколко въпроса, които са много готини и жизненно важни. Но така не остана време да поговорим с тях, но сега е момент, в който тримата ще разискваме и просто всеки ще казва това, което мисли. Така че настанете се удобно и просто слушайте и може да споделите вашето мнение в коментарите. Така че нека започваме с първия въпрос. Какво всъщност означава да си силен мъж през 2026 година? Нещо, което един мъж трябва да има в 26-та. Търпение, много търпение. Защото в днешно време това да помагаш на хората ти прави истински мъж. Не да си здрав, не такъв супер. Това да помагаш на хората около тебе и на непознати, според мен те прави истински мъж, защото на първо място ти имаш истинско сърце. Сърцето прави наистина да бъдеш красив, да бъдеш истински. И е нужно търпение, мъдрост. Не става въпрос за нещо външно. Става въпрос за вътрешна нагласа. Ако става дума за страна към жена да те хареса да бъдеш истински мъж, определено според мен е много важно да имаш търпение, отношение към тази жена и просто наистина нещата се получават с търпение и любов и отношение. Просто. Бих казал, че това, което те прави истински мъж е отношението ти към хората около тебе, така че трябва да се държим добре с хората около нас и срещу нас. Това мога да добавя, той каза доста добри неща. И доста добре нещата, но мисля, че трябва да скажеш това, че истински мъж прави това да държиш на думата си. Абсолютно да. Това е истински мъж те прави, когато кажеш нещо, да го направиш. Нали? Това да държиш на думата си. Това е едно от нещата. Другото е да имаш отношение, да уважаваш изборите на другите хора и да не се закопчваш в това. Винаги нещата се получават по твоя начин. Истински мъж ще прави това да издигаш другите и да кажеш това е резултата, направи го както ти знаеш и както ти можеш, а не да ги контролираш, да ги манипулираш, да правят нещата по начин, по който ти ги виждаш. Истинският мъж е да даваш пространство на хората около теб, да се развиват, да се чувстват обичани и да се чувстват закрилени. Абсолютно да. В днешно време мъжът е като моята дума не се цепи на две подкаст, това ще стане неистински мъж, означава това да преглътнеш егото си и да позволиш човека да си изрази мнението и дори да направи това, което той иска, а пък времето и резултатите ще покажат дали това, което той е казал е правилно или това, което ти казваш е правилно. Просто резултатите винаги говорят и времето показва. Как се поддържат истински близки отношения с роднини и приятели в днешно време? Аз тук бих искал да кажа нещо. За да поддържаш добри и близки взаимоотношения с хората около тебе в семейството ти, първо трябва да разбереш, че сте отделни личности, различни хора сте, с различен характер и трябва да се приемате такива. За да обичаш един човек, ти не трябва да го обичаш, защото искаш да бъде добър колкото тебе или да бъде като тебе. Ти трябва да го обичаш, защото той е различен и да го приемаш такъв. Това бих казал кратко. Аз подкрепям. За да имате близки взаимоотношения, трябва да прекарате време заедно, да общувате, общи интереси, добре прекарано време. Аз бих казал, което е много важно. Това го казвам с изключение на брак. За да имаме истински близки взаимоотношения с приятели и родини, трябва да даваме толкова, колкото и другата страна дава. Сега ще ви кажа защо. Може да звучи някакси егоистично, въпреки че ние като сме християни сме учени да влагаме повече без да очакваме замяна, но представи си това. Ако аз те тъпча с вредна храна, ако аз ти давам повече отколкото ти даваш и ти искаш да получиш, так това ще те отдалечава от мен. Това ще разруши приятелството ни, отколкото да го изгради. Защото ако ти не искаш една храна и аз продължавам да ти я давам, продължавам да ти я давам, те ще дойде в повече и най-много да навредя повече на тебе, отколкото на себе си. Това е много важно в роднинските връзки и в приятелствата да даваме толкова, колкото получаваме, защото приятелствата и роднинските връзки, освен, че за роднинските връзки имаме една кръв, но за взаимоотношенията думата е взаимоотношение. Тоест, тя е от двете страни, не само от едната. И ако гледаме, че един човек не дава, то е редно ние да намалим количеството на това, което получаваме, за да може едно взаимоотношение да е здравословно. Единствено, брака е мястото, в което влизаш
само за да даваш. Да. Значи искаш да кажеш, че отношението на другия към нас също е много важно. Също е много Да, важно. също трябва да го казвам. Не, просто Окей. Пишете в коментарите вие какво мислите за всички въпроси. Само хора да кажа, няма грешни отговори. Да, абсолютно. как да балансираме между гоненето на цели и чистото човешко право на почивка. А сега да. Ние всички тук сме... Аз съм братко, почивка. днеска трябва да постигаш. Истината е, че целите и почивките, те не са отделни неща. Почивката е част от целта. Няма как да отделиш само време за почивка, да отделиш от времето за целите, защото ти не можеш да отделиш живота си. В твоя живот и двете неща съществуват, обаче в определено време се обръща внимание на едно определено нещо. Като работата. Отиваш от понеделник до петък на работа, ти не казваш, че ще си отделиш специално време за почивка, то събота и неделя са ти дадени за почивка. Да. И мисля, че аз поне го вярвам. Аз когато си поставям цели, имам план и почивката автоматично влиза в този план. Да, Тя не да. трябва да избера. Хората, които гонят цели, без да потребяват почивката, защото почивката е част от целта, Точно те това, просто да. не я употребяват. Това е доста добър отговор, да. Почивката винаги е част от живота ти. Просто ти избираш дали да се възползваш от нея. Дали ако имаш кола с газ, бензин, ти газта може да е вътре, но ти да не се възползваш от нея и да караш колата само на бензин. А газта през цялото време се е Добър част от пример, нея. да. Да, доста добър пример. Окей, мисля, че това въпрос също доста просто го обясни. И пишете в коментарите вие какво мислите. Къде е границата между парите като свобода и парите като капан за щастието? Като цяло, много е важно за какво искаш да ги изкараш тия пари. Или някои хора казват, искам да са финансово независими и така нататък, обаче въпросът е, че когато започваш да загърбваш хората, които са до тебе, само и само за да изкараш повече пари, свършва тази свобода, свършва това щастие, защото ти в желанието си да направиш добро за хората около тебе, ти правиш лошо за тях, защото ги пренебрегваш. Това, което искам да кажа, че парите не са цел, но са средство. И просто ти трябва да управляваш умело тези средства, защото когато имаш умение, което работи и помага на хората и изкарваш добри пари, трябва да прецениш кога е времето да отделиш и внимание за хората около тебе и там идва щастието, с хората около тебе. Щастието идва когато харчиш парите, не когато ги изкарваш. Когато ги изкараш идва това спокойствие и чувство, че си свършил добра работа, а когато ги харчиш с хората около тебе идва щастието според мен. Ще ти кажа нещо радикално. Кажи, брат. Което парите сами по себе си не са нито свобода, нито щастие. Да, така е, да. Парите Съгласен са съм. един инструмент, на който ние придаваме било то свобода Да, точно. или щастие. Ние можем и на 5 лева, 5 евро да предадем щастие или свобода. На 100 евро да сме... Да сме нещастни. Да, Разбираш, да. аз съм виждал хора с много пари и нещастни, виждал съм хора с много малко масово пари, е така. но са свободни и добре умеят да управляват Да, малкото, да. което имат и да са щастливи. Така че свободата е в ума, в мисленето и оттам идва всичко, което можем да предадем на ресурсите, било то пари, кола, къща и всичко останало бизнес. Свободата започва в ума. Да, Бих така е, казал. свободата започва в ума, наистина. Абсолютно. Как да се научим да се наслаждаваме на самия път, т.е. процеса, а не само на крайната цел. Със сигурност всеки един от нас се поставя цели, които му харесват. Самата цел трябва да предизвиква очакване за наслада в самия процес. Да. И аз това си мислих точно. А ако не го предизвиква, нещо има проблема в целта, която си сложил. Когато правиш това, което обичаш, независимо колко време ще отнеме, се радваш, че изобщо се движиш в тази насока. Може да дадем много пресен пример, като ние като музиканти. В момента, в когато си бяхме поставили за цел да всеки от нас да учи някакъв инструмент, бяхме много зле и беше трудно в началото, но беше много радостно поради самата цел, която си бяхме поставили, поради пътя, към който сме се насочили. Беше много приятно. Защото аз не съм виждал човек, който да си постави за цел да отиде на почивка до морето и през целия път да е нещастен. Аха, да, е това примерно, Зо. да. Кога ще е нещастен? Подминава табелата на Созопол и сеща, че портфела му от тях. Ето, Тогава е тогава вече е много неща. Стигаме до заключението, че подготовката е един начин, чрез който ти да се насладиш на процеса. Както каза ти, ще е много нещастен, когато стигне табелата и разбере, че портфела му, т.е. подготовката не е подготвен за възможността, която му се отдава. Защото той може да се е задал за цел, но Не е тръгнал и подготвен. има възможност,
И има възможност, но той няма как да се възползва от тази възможност. Затова бих казал, че подготовката е един от сигурните начини, затова ние да можем да се насладяваме на процеса, защото някъде по пътя на този процес ще се появи възможност и ако ние сме подготвени, ние ще се възползваме от тази възможност. Мисля, че много хубави теми засегнахме. Сега, преди може да говорим много по-надълго и да разискваме много повече въпросите. Но ако искате да правим повече такива видеа, нещо като подкаст, съм съвсем свободен. Пишете долу в коментарите дали искате такова съдържание. Пишете долу в коментарите беше ли ви полезно това, което казахме. Пишете в коментарите, ако не сте съгласни, изобщо няма верен и грешен отговор, кажете какво мислите. И да, наистина много се радваме, че... Изобщо аз много се радвам, че отворих камерата, че снимах днес, защото това наистина ми донася удоволствие и се наслаждавам през пътя, през който преминавам. И най-вече се видях с тези двамата, с него се видим всеки ден. Но да, наистина. Надявам се този влог да ви е харесал, той приключва тук. Благодаря на всеки, който е стигнал до края, благодаря на всеки, който ми подкрепя. Поставете по един лайк, да знам, че ви е харесало, че искате още такива видеа. Пишете в коментарите как сте, какво се случва при вас и пишете дали искате още влогчета. До скоро!